През тебе протича неспокойният ток на кръвта ми и чертае начупените диаграми на живота и вдъхновението ми. Ти туптиш неотказно по каменистите ридове на моя път и предаваш задъхания си ритъм на стиховете ми. Ти поемаш горчилките и отровите, изпити от мене, и като чудотворец, който превръща водата на вино, превръщаш ги в капки поезия. Ти се бориш упорито с приливите и отливите на любовта и накрай ме извеждаш пак на спасителния творчески бряг. Ти замираш стъписано пред грозотата и злото и забиваш лудежки пред красотата и доброто. Ти се вълнуваш с тревожните и радостни вълни в света и звучиш като раковина, събрала гласовете на човешкия океан. Благодаря ти, мое живо, няма никога да поискам чуждо, за да удължа своя живот. Отби и последния отреден ти удар и тогава нека заспим и си починем заедно, мое собствено сърце.